Вече двама души подминаха тази силна молитва. Надявам се, че ти няма да бъдеш третия. Господи, благодаря ти, че ми даде този ден и ти благодаря, че и днес си с мен. Ти виждаш мислите ми, страховете ми и всичко, което другите не могат да видят. Моля те, свали от мен тежкото бреме, което вече нямам сили да нося. Моля те, дай ми мир на сърцето ми и ми дай сила да се изправя пред трудностите, дори и когато все още не виждам изхода. Дай ми надежда. Моля те, пази хората, които обичам и бъди с тях във всеки миг. Дори и когато не разбирам защо се случват тези неща. Моля те, помогни ми да се уповавам на теб. Предавам днешния ден и целият си живот в твоите ръце. Благодаря ти, че не съм сам. Амин. Ако вярваш в силата на молитвата, кажи амин и сподели това с човек, когото обичаш, за да може тази благословия да премине от теб към него.